сезон 2 без ето музикант. Така, очаква ви сезон 2 другата Бебето е тук. Да ви повече да ви хареса видеото. Абонирайте се заради бебето. Абонирайте се за Кристиян Чоров, за Атанас Наско Штангиста И в TikTok за Чоров. Атанас Алекс 1, 2, 3. и за, разбира се, за моя канал, който е Нашите в бебето. TikTok. Чакайте. И за нашия канал Иван Златанов. И сега искам да кажа нещо за 15 септември 2024. Очаквайте епизода след училищен живот, което ще На газа му. което означава, ще сме същите актьори и ще снимаме от 15 септември да видим как ще проминава един училищен живот, по-точно извън училище. Бебето ще снима 2032. И от тогава ще снимаме как един ученик си пише домашните в големи кавички. Ама ние ще сме завършили училище, докато тя снима с нас. 15 септември 2024. Очаквайте, абонирайте се за каналите, които съобщихме. Еми това е видеото за днес. Чао! И това е Бебчо. Бебчо, което си дъвчи. Тя ми е сестра.